Здравейте, уважаеми зрители, с поредния добро от лигите на БАМФ. По Спортабг ще можете да наблюдавате срещата от столична лига по мини футбол, където един срещу друг се изправят отборите от елита, пълна скръп срещу МФК Булгари. МФК Булгари вече с първи хубав удар и вратаря Евкоаси с номер 100 спасява вратата си от гол. Два отбора в двете половини на таблицата. От едната позиция състава на МФК Булгари, който е на трето място. И със сигурност ще се бори за медалите в края на сезона. В другия момент виждаме пак трети, но отзад напред състава на пълна скръп, който има само 8 точки от началото на сезона. Да видим обаче какво може да покаже състава на жълтите в този двубой. Изключително коварен удар от зад центъра беше дори на футболист на МФК Булгари и можеше да се получи една изненада. За пълна скръп са 6 футболисти без никаква резерва. Това са Том Балев с номер 2, Милен Кръстев с номер 9, Юлиан Рангелов с номер 6, Мартин Стефанов с номер 10, Класи Ив с номер 100, както видяхте на фанелката му, и с 20 номер е Иво Францов. За МФК Булгари играят Деси Нанков, който е и менеджер на състава, Иван Михайлов с 37 номер, с първи Вангел Яков вратар, с 8 номер Емил Петков. Аглов удар с номер Йордан Каликанов, с 45 Даниел Николов, с 80 Иван Алексиев и с двата нулеви номера Юлиан Тоджаров и Радостин Веселинов. Нова атака за играчите в бяло. Пробва отново Даниел Николов да изненада Класи, в който се намесва до момента по възможно най-добрия начин. Фаул в крайна сметка. Емил Петков от състава на МФК Булгари го извърши. МФК Булгари е един от най-известните състави в столична лига по мини футбол. Носител на един куп, купи и медали. Тоджаров. Даниел Николов отново. Ангел Яков. Грешка обаче в отбрана. Стим Веселинов направи грешка. Отново той се бори. Топката обаче се удари в градата. Пълна скръп са известни с това, че могат да изненадат почти всеки състав в елита, въпреки че трудно ще запазят и мястото си там. Каква грешка отново на Веселинов. Много красив гол! Изключително красив гол! Абсолютно майсторско изпълнение на номер 9 в състава на жълтите. Виждате по какъв красив начин превхвърли Яков. 1-0 след гол на Милен Кръстев. Това е просто прекрасно попадение. И изненадата е на лице. С пълна скръп повеждана доста по-именития си съперник. Веднага някакви нерви в състава на белите. Пълна скръп се възползват от почти всяка грешка. И отново се пробва
Милен Кръстев да не каже съперника. Не успя толкова ефективно като преди малко, но пък все пак добро отиграване и ударва сметката на пълна скръп. Времето е леко хладно, но терена е в перфектно състояние и двата отбора могат да покажат какво могат. Даниел Николов играе в своята половина с топката. Той си Методиев. Отново Даниел Николов. И отново Даниел Николов. И отново Методиев. Класив спасява този изстрел. Дани Николов беше сам, но отмина този елемент на изненадата. Какви грешки просто! Ще има ли гол тук? Изпусна Милен Кръстев да вкара нов зашеметяващ гол. Дайте пак прехвърли Яков, става му навик вече. Изключително добри вратари и на двете врати. В лицето на Коласиев и Вангел Яков. Николов остана зад топката. Радостин Методиев. Класив. Отново уверен в себе си, улавя топката и ще изчака преди да подаде. Милен Кръстев до момента пък е взима доста от двубоите с защитниците на белите. Даниел Николов и не Иван Михайлов, извинявам се, той стреля и се намеси добре Класиев. Давай. Топката е за пълна скръп. Много Милен Кръстев търси пролука да стреля. Блокиран бе този изстрел на Юлиан Рангелов. Вау, доста добро изпълнение от движение. Топката не намира очертанията на вратата. Автор на това изпълнение бе Мартин Стефанов с номер 10. Даниел Николов, Радостин Методиев. Отново ще играе с Николов сигурно, точно така. И отново Ради Методиев. Браво, доста добро изпълнение. Смениха рязко темпото футболистите в бяло и гола не закъсня. Един е резултата вече. Нещата започват да си идват на мястото. Голмайстор бе Иван Алексиев. Не
Един на един резултат, както споменахме вече. Иван Михайлов стреля тук опасно. Николов овладява. Методиев. И в класи спасява това положение. Николов чака пас. Получава го. Емил Петков ще пресира тук. Е пуснат обаче далечен пас напред. Мартин Стефанов. Браво! Страхотно изпълнение на Ралстин Методиев и още по-прекрасно спасяване на Класиев. Сигурно намеса на номер 100. Милен Кръстев няма пощада, размина се тук. Крайна сметка, авантажът е бездаден само за кратко. И Яков направи шпагат извън наказателното поле и съдията свири фал в полза на Пълна Скръб. Пълна Скръб изключително добре се противопоставя на съперника. Успяха обаче тук футболистите в жълто да се възползват от ситуацията. Методиев. Бърна се. Емил Петков. По края вратата минава този хубав удар, тази добра атака на МФК Булгари вече е история, но все пак не може да не отчетем в статистиката. Милен Кръстев отново дебне там, изключително активен, не дава никакъв шанс на съперника да диша спокойно дори за секунда. Класиев подведе го малко тази топка. Отдалечиха опасността от вратата си играчите в жълто. Отново на косъм обаче се размина гола тук. Иван Михайлов стреля по край вратата преди малко за МФК Булгари. А Класиев се опитва да не напътствия на състава си, за да няма празни пространства оставени. Ростин Методиев. Милен Кръстев отново. Вижте как си поема топката. Тук обаче е абсолютен фаул. Иван Алексиев. Сбърка с паса към Николов. Обърни всеки човек! Айде всеки човек! Методиев. Към Николов. Доста лош беше този пас. Николов все пак си взе топката. Сега Кръстев е сам обаче. Поддава на колега. Мартин Стефанов след това подаря отново.
Една много ходова комбинация. Разминаха се за спопадението, обаче играчите в жълто. Вангел Яков с коженото кълбо и стрелва го напред. Топката е за МФК Булгари. Иван Алексиев. Радостин Методиев. Отново той. Доста играе той в своята половина или на границата на неговата половина и другата. Милен Кръстев отново ще овладее. И стрел над вратата на Мартин Стефанов. Емил Петков се вряза в противниковата отбрана. Никой не го видя обаче от състава на МФК Булгари. Този път бе видян. Топката обаче минава по край вратата. Проспа тук отбраната на жълтите, неговото включване. Иван Алексиев. Топката е отбита. Милен Кръстев няма как да стигне и до тази топка. Милен, зад тебе! Милен! Яво! Яво да осигури! Емо задната! Емо задната! Добре, добре, идете хубаво, идете хубаво! Чисто, чисто тъмно! Какво се случи тук? Много лошо се сблъскаха и двамата футболисти и са на земята. Какво ще отсъди главния рефер? Мисля, че няма да доспа всеки случай. Ще се наложи вероятно и лекарски екип да влиза на терена. Стана Милен Кръстев и двамата футболисти на в тази ситуация вече са на терена прави и явно няма да има проблем. Съдийска топка ще продължи срещата. Методиев под десния фланг. Браво на Класиев. Зрелищно изби топката напред. Може да се случи. Вижте какво може да се случи тук. Изключително фино докосва топката Милен Кръстев всеки път. И явно му остава навик да прехвърля Вангела Яков. Изключително интересен спор се заформя между тях. Чисто футболен спор, разбира се. Получава Методиев. Хубава намеса на Класиев. Милен Кръстев отново. Отнеха му топката този път.
футболистите в бяло. Изключително трудно им е да се справят с него за момента през това първо полувреме. Отново сериозна грешка. Даниел Николов застана на пътя на топката. Антон Палев. Отново той. Далече обаче остава от кълбото. Пълна скръп. Няма да допусне грешка все пак. Пробват преса играчите в бяло. Иван Михайлов и колега Иван Алексиев отнеха. Иван Алексиев няма кой да го спре. В крайна сметка това се случи, след като няколко поред футболисти го атакуваха. Даниел Николов стреля в краката на Милен Кръстев. Един на един остава резултата. Иван Михайлов. Радостин Методиев. То той подава към Михайлов. Хубав пас тук към Даниел Николов. Няма никой в наказателното поле обаче. Чак сега ни Михайлов влезе. Коласиев обаче изби топката. И след това я улови. Хубав матч става. Антон Балев. Милен Кръстев. Добра атака тук. Браво, браво за атаката. Много приятно сме впечатлени от играчите в жълто. Тайм-аут поискаха те сега. Може би се поизмориха малко. Време е и за някакъв разбор. Стой, където ти казвам. Ако кара глас съм виновен, не ти. Не ти ме пропуска тук, а това кой ти си виновен. Те са трима тук. Те са трима. Ти само вяра на тясно и кой на ляво никой. Спрете кой на ляво, кой на тясно, кой в средата. Това е. Ще се поднови играта след малко. Методиев към Николов. Това са двамата футболисти, които играят най-често в по-задни позиции и обработват повечко време топката. Иван Михайлов за малко да стреля над мрежата, която огражда игрищата на Баухаус Арена. Емил Петков. Даниел Николов. Даниел Николов пак. Ударът е блокиран. Даниел Николов търси с кого да играе. Иван Михайлов, топката се отбива в корнер. Даниел Николов е сам. Хубав удар, който минава над вратата на Ив Коласи. Хайде, хайде всеки човек! Нема на кой! Нема на кой! Иван Алексиев, отнета му бе топката от Балев. И сега Милен Кръстев организира нова атака за своя състав. Илиан Рангелов след това игра, след това пак Балев. И това е последното нещо, което се случва за това първо полувреме. Един на един изключително равностоен двубой на Баухаус Арена. След малко се връщаме и за втората част. Подновена е играта за втората част на Баухаус Арена. Един срещу друг, пълна скръв срещу
футболистите на МФК Българи. Изключително хубав добой за наблюдаване става. Между два много равностойни отбора. Два отбора с много хубави футболисти в своите състави. Какво бе оцелено тук? Фаул в полза на МФК Българи. То е доста опасна позиция. Да видим кой ще изпълнява. Даниел Николов май. Йордан Каляканов е влязъл в игра за белите. Какъв хубав гол! Изключително безпощадно изпълнение на Даниел Николов. Доста интересен начин за изразяване на радост след това. Донеси им късмет явно Каляканов влизането си. Веднага вкараха играчите на МФК Българи. Много хубави голове в днешната среща. И този на Милен Кръстев, и този на Даниел Николов беше отличен. Спощадно изпълнение в горната града и вътре във вратата. Нямаше какво направи и Клас Ив. Не мръдна. Балев. И той обаче показва, че няма да се предадат играчите на жълтите, след като вече изгубиха предимството си. Тотално го изгубиха. Пълен обрат. 2 на 1 в полза на белите. Предполагам, че ще им е доста по-лесно на МФК Българи вече. Методиев. Николов отново. И отново Методиев. Ще има да разиграва двамата, сигурен съм. Караканов докосва топката и той за първи път в срещата. И в класи с сигурна намеса, каквото можеше да направи. Тук отново дебнеше Милен Кръстев. Николов, виждате и в другия край на терена. Мощен шут с левачката на Милен Кръстев. Ради Методиев не стреля все пак. Класи в пък спаси по чудо. Тук състава си от трети гол. По-скоро грешката беше на нападателите в бяло. Балев сега. Милен Кръстев. Абсолютен фаул срещу него. Беше и свирен в крайна сметка. Юлиан Рангелов ще стреля. Тъчи ли корнер? По-скоро корнер май. Милен Кръстев. Добра позиция получи топката. После обаче му бе отнета. Може би веднага трябваше да стреля. Имаше такава възможност. Иван Алексиев. Хайде! Близи! Антон Балев. Милен Кръстев, сега ще има шанс той пък да покаже класата си. Не се получи този негов изстрел. Топката минава високо и страни от вратата на Вангел Яков. Белите в атака. Пресъпроват футболистите на съперника. Да видим дали ще могат да изнесат играчите на МФК Българи. Прекрасен пас на Йордан Каляканов тук. Иван Алексиев към Даниел Николов, който не успя да намери Иван Михайлов. И отново надигра съперниците си
Милен Кръстев имаше да използва този шанс за 2 на 2. Много добре използва всички свои шансове той. Кръсев гредата спасява този път Яков. Имало е и докосване от съперников футболист. Ще гледаме корнер. Отясно на вратата на Яков. Пак Милен Кръстев пробва. Нямаше откъде да мине тази топка. Каликанов сега. Към Иван Михайлов. Много Каликанов. И в класи показва класа с това страхотно спасяване. Каликанов. Даниил Николов. Ще могат ли МФК Българи да вкарат още един гол, който да им гарантира продължаването напред към победата? Вече доста по-сигурно. Емил Петков е влязъл отново на терена. Каликанов. Но той. Фал на Милен Кръстев, абсолютен фал. Тук са двама. Даниил Николов. Емил Петков. Хубаво центриране. Каликанов с изстрелово движение. Надали ще има дуспа тук, трудно да се свири нещо такова. Каликанов отново, футболист блокира неговия удар. Милен Кръстев овладява тази топка. Балев. По край вратата минава изстрела му, изключително мощен шут. Двобоят остава много отворен, само един гол водят играчите в бяло. Много хубав пас към Каликанов. Даниил Николов го даде. Претендират за фаул футболистите в бяло. Такъв не бе отсъден, но бързо си върнаха те топката. И бързо я загубиха. Каликанов. Даниил Николов. Хубав пас напред. Над вратата минава този изстрел на Иван Алексиев. Николов. Отново той. Балев спря тази топка за корнер. Айде, Дани, влизи. Прибирай.
И у Францов. Горе, връщам се! Не се връщам! Емил Петков. Мартин Стефанов. Даниел Николов, един от най-активните за своя състав. Пресече един куп топки. Фаул в полза на МФК Българи тук. Оспорват сериозно това решение играчите на пълна скръп, но това си е факт. Ще има изстрел от фаул, най-вероятно. Може ли Даниел Николов пак да пробва с хубав удар да прати топката в мрежата? Може би няма да бие той. Трима души на стена за пълна скръп. Иван Алексеев за топката. Не мина през стената този мощен удар. Каликана! И сега условия за контратака. Забавиха се вече малко играчите в жълто и във Францов с лош пас напред. 11 минути до края на срещата. Ето го, ето го отзад, дебелия. Добре, така става. Добре, супер, брат. Все още наистина много отворен двубой. Да видим следващия гол в сметката на кой състав ще е. Ако стане 2 на 2, финалните минути обещава да бъдат изключително драматични и интересни. Знаете, в мини футбола рядко двубоите завършват наравно, но не смога да кажа, че двата състава са горе-долу равностойни в играта си. Антон Балев в топката. Един от най-опитните на терена изобщо, но изобщо не отстъпва на по-младите си отборници. И съперници, естествено. Даниел Николов надигра този път в двубоя, в персоналния двубой. Нападателя на жълтите. Милен Кръстев. Ще бъде това най-сетне 3 на 1. Не, Каликанов просто няма късме през второто полувреме с ударите си. Винаги се отбиват от някой. Било то вратар или състезател. Нищо, обърни се! Милен Кръстев. Айде, Емка, тръгвай! Един отзад. Даниел Николов. Хубав пас към Алексиев. Емил Петков. И в кола си отново на мястото си. Както знаете, добрия вратар е половин отбор. Това важи още повече и на малки вратички. И в кола си го доказва в пълна степен. Нямаше какво направи пред двата гола. Айде! Чака някои от неговите колеги да се освободят и накрая просто пусна топката към Милен Кръстев. Дове! Емил Петков получи някакъв проблем. Даниел Николов сега. Каликанов почна да се ядосва, като вчера на Кристиано Роналдо не му върви. А тук много сериозна грешка на Методиев и това ще бъде и жълт картон, вероятно.
Абсолютно заслужен жълт картон. Спря доста опасна атака на Милен Кръстев. Ако обаче не беше извършен този фаул, ставаше много опасно за играчите на МФК Булгари. Не може такива грешки да се допускат в такава фаза на срещата и при такъв резултат. Антон Балев за топката. Ще стреля ли директно? Така изглежда. Каза се. И отново градата спира Милен Кръстев. Нов мощен негов изстрел. Страхотен удар с левия крак прояви той през този двубой. Иван Михайлов. Михайлов се разправи с противниковата защита. Отново Ивко Аси, обаче последна преграда пред гола. Даниел Николов. Метониев. Отново и в класи. Не пробиваем. Почи през цялата среща, естествено. 2 на 1 все пак водят играчите на белите. Вече доста положения се събраха като изпуснати в сметката на МФК Булгари. Но не съжалява до края. Корнер. Много красиво тук Иван Михайлов, много красиво от трудна ситуация, високо му дойде топката, но изпрати хубав удар към вратата. Иван Михайлов се оплаква от проблем сега. Приятелски двубой, иначе няма нищо по-сериозно като инциденти. Майсторски тук Иван Алексиев прати топката между трима футболисти. Отново се представя по отличен начин. Ударът му беше добър, но и в кола си е на мястото си. Николов от въздуха игра с колега. Фаул ли е това? Да. Топка за пълна скръп. Методиев не успя да овладее тази топка, трудна бе тя за него. Тук се разминаха с опасността играчите в бяло, докато се разправяха за това изпълнение на тъч. Имало ли е препречване? Михайлов, добре, овладя топката. Чака Каляканов, подава му. Методиев центрира, лошо центриране обаче. Антон Балев също сбърка. Каляканов, фаул. Фаул в полза на МФК Булгари. Ще могат ли все пак до края да стигнат до решаващ трети гол или ще треперят до последно, както се казва. Даниел Николов.
Ивко се спасява. Отзад е Николов. Стига до топката. Ще тръгне ли или ще подава. Избита му бе тя в крайна сметка. Забави се много. Ето. Завъртия на Иван я прави от тук. Не оцели топката Иван Михайлов. Милен Кръстев винаги е опасно, когато той е с топката. Изчака колегите си да влязат в половината на съперника. Почти няма атаки за пълна скръп през втората част, но пък тяхната игра е ясна. Тук страхотна грешка, възможно всичко да се реши. Какво бе свирено? Ще се повтаря ли изпълнението на тъча? Съдийска топка, голям ферплей тук, браво. Можеше да не се стигне до такова развитие, но пък най-после Йордан Караканов проби тази преграда, наречена Ивко Аси, преуби през цялата защита на съперника. По дясното крило, 3-1, вече всичко изглежда доста по-ясно. До края остават броени минути. Не успяха да удържат футболистите на пълна скръп предимството си. Не успяха да се преборят и дори за точка. Сякаш може да видим дори още едно попадение в сметката на белите. Елен Кръстев сега успя да вземе топката. Каляканов е само дясно и отляво има хора. Каляканов обърна добре коженото кълбо и по край вратата минава този изстрел с левия крак на Иван Алексиев. Антон Балев. Двоен фал. И двата футболисти го фаулираха сякаш тук. Извиняват се сега те. Добре ли е Антон Балев? Ще се изправи. Но фал на Каляканов. Добра намеса на Вангел Яков, след изстрела на Мартин Стефанов. Какво става тук? Фаулът е в полза на пълна скръп. Изнервиха се нещата на края. Вече наистина опасна ситуация. И в кола се също тръгна напред. Да видим какво ще се получи. Ще стигнат ли до топката играчите в бяло? Не. Вратата бе празна. Топката е във вратата, но гол няма да има. И в кола се връща в своето наказателно поле. Явно и той вече не вярва, че съперника ще допусне два гола и поне изравняване. Антон Балев показва техника. Браво между няколко футболисти. Върна най-сетне към съотборника Мило Францов. Мартин Стефанов сега отново Францов. Антон Балев е в центъра. Вече е покрит обаче. Каляканов тръгва към защитниците в жълто. Не могат да изнесат топката играчите в жълти екипи, както казахме, и сега вече с нея оперират футболистите в бяло.
край вратата. Е, този изстрел, всичко е ясно. Трени в полза на МФК Българи, които продължават да се борят за челните места в класирането. Страхотен матч за наблюдаване, изключително зрелище видяхме. Поздравления и за двата отбора. Довиждане и до нови срещи с мачовете по Sportal.bg.